Ще го режа, Ставри. Ще го режа, защото ти знаеш, Ставри, пенсионер човек съм. Парното спряхме. Не можем да се стоплим. Можело да ме глобят. Ами да ме глобят, Ставри. Сега пък те няма и ко да ми вземат. Аз си пари не мога да им дам. Тъй, че ще ли запор. Ко ще ми вземат, бе, Ставри? Тъй, че никой няма. Сега ще го срежа, ще го направя на подпалки, Ставри. Защото, да ти кажа, ние миналата година, Ставри, се събрахме на нашия блок, дето сме 8 апартамента сме на етаж, сме 16 пенсионера и решихме да спестиме, нали, пари и се събрахме да живеем в Мишеви, в хола им. И там спяхме. И в началото, добре, ще кажа, Ставри, всичко нормално беше, нали, погаждахме се, даже като пуснат сериала, понеже и тока спряхме, знаеш как е, няма пари за тока, нали, и се скупчим на прозореца и аз с най-силни очи гледам в съседния блок един имаше ток и гледаме сериала. И аз им го разказвам и как она го целунала и той как и тако, и бабите доволни и щастливи и тъй, и изгледаме сериала и тъй, и легнем да спим и хубаво беше в началото, ма Стари, не е работа, да знаеш. Защото после почнаха и ние взаимоотношения, нали, разбираш там. Сега моята баба изпържи ми 3 яйца, едното тук го даде на Генчо. Защо ще го дава на Генчо? Бил слаботелесен, 120 кила слаботелесен. Аз ко да кажа? На мен 2 яйца, на него. Той тя па ми се сърди. Защо Минка ми пиряла от време на време чорапите? Че аз ко да направя сега? 3 пъти ми била изправила чорапите. Аз виновен ли си? Последния път ми изправя само левия. Аз какво съм имала симпатии към мен? Той какво лошо има? И те се принудихме, по едно време, като им дойдоха и гости 4 човека, и не е работа, да ти кажа. И зато и Ставри тази година решихме всеки да се живее по къщите, по апартаментите, ама няма какво да се отопляваме. Парното, като го пипнеш радиатора, то те залепни ръката от студ, бе. Паркета го изгорих. Нямал съм комин. Знаеш как съм го намислил, Ставри? Знаеш как съм го намислил? Значи, рязам го и под парно точно кладе огънчето и то тук земята се нагрей и се топлиш отгоре. А па бабата са ми дала една велосипедна помпа и така, тя е такова и водата се разнася из целия апартамент, само дай да поддържиш огъня. И те ще изкараме, може би, зимата, Ставри. Защото, Ставри, да те питам аз тебе, ти по-учен човек си от мене. Абе, Ставри, тези хора, дед ги определят тези цени, бе. Те, нали, преди да вземат властта, нали, бяха тъй като нас, бе, Ставри. И, нали, те викаха, че скъпо той и скъпо оной, бе. Па сега, като взеха властта и какво дет викат, всяка власт развращава абсолютната, абсолютно. Ами добре, бе, тези хора нямат ли лели, нямат ли майки, нямат ли братовчеди, поне познати, те за тях не помислиха ли, айде те имат пари. Или какво вика той? Държавата, това съм аз. Аз кой съм, бе, Ставри? Аз какъв съм, кажи ми? Ето ще си горежа този дръвченце сега. И ще се топли. Та зимата и ще изкара, бе.